Знам за Андрей. Брат ми, заминавам. Ми Мария? Скъсахме. Каквото и да е, прощавам ти. Рангел! Значи отиваш у съседите и казваш на Мария да ми върне апарат. Кажи на този страхливец да дойде да си го вземе сам. Не е страхливец. Просто не иска да те вижда. И това тук да си остане между нас. Да не си казва на жена ми. На никого няма да кажа. Кълна се. Видях Бога на виното, в мазето на Гришата, в една бъчва. Статуята вече не е в бъчвата. Константин ми даде за нея 5000 лева. И каква е тая мускулна треска? Люто ще прави някакъв паметник. На Ботев ли, на Левски ли? Не казва. Искам да се махна от къщи. Да замина някъде. Мога те заведа на обяд. Коце, спешно ми трябва резервация за вип залата. Ели, избери му един костюм от моите. Он е черния от Милано. Дай му и ключовите за джип. Някой ми е удрал колата. Джипа на Чичо. Изчакай малко, ще му се обадя. Те ми удраха колата. Кой? Спас кой? Имам камера. Ще видим кой е удрал. Майката на Мария. Какво? Има любовник. И ако ти каже кой ще паднеш, Те са! Чакай, аз спри малко. трябва да говоря с Чичо. С никой няма да говориш! Вижда се входа на кметството. Денонощно ли записва? Да, всичко се пази. Имаш ли нощта на изборите? Баща ти. Да, татко. Знам кой ми открадна парите. BTV представя. Ела да поговорим. Къде? У нас къде? Димо, какво има? Кой беше? Баща ти каза да отидем веднага у вас. Ама нещо случило ли се? Не знам. Ами чашата? Дължите 77 лева. Сигурен си, че тук сте я докарали? Тука бе, увите в някакви парцали. Аз изобщо не разбрах, че там е статуята. Вярвам ти. Само ти мога да направиш такава тъпотия. И къде точно вътре е оставена? Бе, Спасе, не знам бе. Аз бях в джипа. Трябва да се я вземем. От тука? Забрави. Какво? Мисля. И аз мисля. И кой измисли? Нищо. Спасе, дай да говорим с Константин. Той е разбран човек, може да се навие да ни я върне. Ще му кажем така и така. Попа ни открадна, наша си е. Константин е бизнесмен. Все ще се договорим с него нещо. Радко, Константин е станал богат, защото е взимал, не защото е давал. Това са наши пари и ние трябва да отидем да си я вземем. И как? Ще ти кажа как. Ще отидеш в къщата. Ще намериш къде точно е статуята. Ще вземеш фотоапарат, ще снимаш прозорци, врати, огради, коридори, покриви, всичко. Ясно. После ела в поликлиниката. Добре. Каза 12, сега е един без 15. Те, такива хора, винаги закъсняват. Гейовете ли бе, майко? Не, хората на изкуството. Аз не мога да разбера, защо ги правят тия гей паради? Протестират. За какво протестират? Искат мъж с мъж и жена с жена да си лягат. И кой им пречи? Никой не им пречи. Тогава защо протестират? Защото са различни.
Татко, какво става? Иди да помогнеш на майка ти. С Димо имаме един мъжки разговор. Не там. Ела тук, да видиш. Може ли? Какво? Цигара. В магазина срещу кметството имало камера. Това е нощта на изборите. Всичко е записано. Виж сега кой ми е взел парите. Димчо! Галабина, Мария! Вода, донесете вода! Какво става? Вода ти казах! Аз да донеса ли нещо? Ракия! Димо, какво ти стана, бе, моето момче? Не така, не така. Димо, какво стана? Поискай си цигара, дръпна веднъж и една. Но той не пуши. Не пуши. Сигурно е от джегата. Паднало му е кръвното. Дигайте го и го слагайте на дивана. Внимателно. Татко, трябва да ти кажа, че... Не говори. Легни и си почивай. Каскета, пазете каскета. Димо, напи ни една глътка. Знаеш ли защо уволних предишния шофьор? Непрестанно зяпаше Елена. Аз не я зяпам. Само я снимам. Дай да видя. Ще забравя, защото с баща ти сме приятели. Да ги изтриеш. Закъснявате, господин Жан-Пьер. 1,5 е, Жеко. Протестирам срещу кратките срокове, в които ме карате да работя. Протестите на гей парада. Моля. Тя се шегува. Не е смешно. Йовки, я иди до хотела. Заповядайте. О, много е горещо. Целият съм потен, за което се извинявам. Къде е банята да отида да се освежа? Йовки, покажи му банята за гости. Кога имаме баня за гости? Имах едни пари в кметството. Коцето ми беше дал заем. В нощта на изборите изчезнаха. Що не викна полиция, бе, Рангеле? Как полиция? Да ме питат какви са тези пари, да злепоставям коцето, да се ровят защо той ги е дал на кмета, глупости. Татко, защо ти беше този заем? За сватбата ти, Миме. Да имате ново жилище, нова кола. Кой ги е откраднал?
Вижте. Малко след като напускаме кметството, Андрей Лютов влиза в кметството със сак. После излиза със сак. Какво е правил Андрей Лютов в нощта на изборите в кметството? Знам кой може да му е помогнал. Кой? Секретарката. Тя беше сама до късно в кметството. Те имат връзка. Аз съм ги виждала да се натискат с Деси в техния двор. И ние с Мария сме ги виждали. Всичко е ясно. Андрей Лютов е взел парите. Ади му. Аре бе, снима ли го? Да. Намери ли статуята? Да, в хола е. Дай да видя. Ко си снимал? Кой е това? Двора на къщата. Това е Елена. Ще полудея. 20 снимки си направил, няма ни прозорци, ни врати, ни коридори, само задника на Елена, така ли? Снимах и статуята. Веднъж. Чикиджия. Гледай! Тук гледай внимателно, как го правят професионалистите. Той да не се къпи. За втори път идвам у вас и държа да отбележа, че тук е много приятно. Има нещо успокояващо в този селски пасторал. А имате ли обор? Не, Жеко, имаме хотел. Жан-Пьер, моля. А не гледате ли животни? Не, само туристи. Дайте да видим макета. Не е ли манифик? Създал съм идеалната пропорция. Не е ли малко тъжен? О, върхът на носа е точно по средата на разстоянието между веждите и брадичката, а устата е на 1/3 от разстоянието от върха на носа до върха на брадичката. Носа не е ли малко дълъг? Вижте, дългия нос е присъщ на проницателните натури, затова съм го увеличил. И какви са тия вежди? Прекалено са тънки. Ами, направи ги така, за да са по-естетични. Вашите си ги направете естетични. Премиерът не си скубе веждите, неговите са гъсти, дебели. Господин Жан-Пьер, не експериментирайте с лицето. Да не си играем с огъня, а? И какво е това лице? Направили сте го 30 годишен. Добре, ако искате, ще сложа бръчки, но ще струва допълнително, защото това е фина работа. А за още 2000 лева мога да сложа и едни турбички под очите. Никакви турбички. Само малко бръчки. И да е така някак замислено. Засилете оплешивяването. Придава интелектуалност. Увеличих камперовия ъгъл и, както обещах, направих марсов тип челюст. Челюстта не трябва ли да е малко по-издадена, по-волева? Ако още издам челюстта, ще се увеличи камперовият ъгъл и излъчването ще оглупее. Мисля, че така е добре. Да, да. Колко ще тежи този бюст? Няма да е много тежък. Той отвътре ще бъде кух. Как кух? Всички бюстове са кухи. Спокойно. Премиера няма да разбере, че е кух. Полекна ли ти? Да. Андрей! Знам всичко! Ще смачкаме.